Аз съм Ева от Autopark Solutions и днес ще ти покажа топ 5 най-надежни автомобила според последни проучвания за 2025 година. Надежността е ключов фактор при покупка на автомобил. Тя гарантира по-малко ремонти, по-ниски разходи и по-дълъг живот на вашия автомобил. Номер 1. Lexus. Доказана издръжливост и минимални проблеми. Номер 2. Toyota. Много модели с издръжлив двигател и трансмисия. Поддържа стабилна стойност на пазара. Номер 3. Subaru. Добър баланс между издръжливост, сигурност и ниски разходи за поддръжка. Номер 4. Honda. Отлична репутация за дълготрайност. Номер 5. Mazda. Добро качество, стабилни характеристики и сравнително малко проблеми. Това са най-надежните автомобили за 2025 година. Ако имаш нужда от съвет, се свържи с Autopark Solutions.